Дами и господа, нека посрещнем на сцената великата Нешка Робева. От името на всички наши жители на община Симитли и гости да ви поздравим с великолепния спектакъл, на който се любувахме тази вечер. Да ви поздравим с вашия малък юбилей и в знак на почет и уважение към вас, към вашия труд, към вашите постижения, да ви връча от името на кмета на общината и всички жители на община Смитли почетния знак. Пожелаваме ви много здраве, много успехи, много усилие и още поне. Благодаря, наистина е голяма чест за нас. За първи път, т.е. за втори път сме в Симитли, но за първи път играем. Може би не сте свикнали с това, което правим. Вярвайте, че децата се раздадоха до край. Аз искам да благодаря и на общината, и лично на господин кмета, благодарение на чието усилия сме тук. Вярвам, че вашите деца, които тази вечер изнесоха прекрасна продукция, наистина никъде не съм виждала, пътувам из цяла България, но никъде не съм виждала деца, които така са отвержени и толкова много стилове да покажат в танците. Симитли, страхотни сте наистина. Симитли има бъдеще с такива деца и затова аз мисля, че съвсем спокойно можем да направим още един танц за вас. Благодаря ви, живи и здрави!